Здравейте, феномена скаканчеви. Аз съм Тони, днес с Козявка и гледаме, играем Свен 4. Давката е от Окиц. Добре, датката са горе. И това е, нали, Свен 4. А, майко. Тази игра няма как да не сте играли просто. Това е просто... А, ти не трябва да взем. Минус 10 секунди. Както виждате, ние сме тази овца с Фен и трябва да направим кефа на тези овци. Както виждате, се кефи много. имаме 15 овци още да оправим. Имаме някакво време малко там. За което трябва да ги оправим. Има и петел долу. Някакъв петел, не го знам. О, шит. Който трябва да... Просто него... Ай, дядката трябва да избягваме. Оп, Шит. Направо. Адам петел, ако ще... Как ще го докаме? Майко. Тази игра мисля, че е направена от някакви... Не знам, името на играта не е... Не е английско. Беше Свен Бон Фолахлах, не знам какво точно. Но... Еме още колко 7 овци, а те са сума другата страна на това. Другата страна на улицата, която трябва да пресечем. Секунда само. Не. Както виждате, има телепортиращи се локви. Може да се телепортираме чрез тях. Оп. Така. Кучето е точно там. Ай, зайци. Не, махай се. Да. Кучето трябва да го махнем оттам някакси. Само направо. Оп, не мога. А! Ах, ти тъпълца. Не искам да направим нещо с кучето, дали ще ми. Оп, не остане. Няма да го оправя него, няма да остане. Лагай да спи, жене. Дай така. Браво, мръзлив. Помя. Кучето идва, кучето идва. Аз телепортираме тук долу. Оу, шит, тъс пак и... Добре. А, добре. И то минус 10 секунди е. А, защото ме удря. Разбрах. Още една, ето там, дето е долу дядката. Махи се оттам. Що е бръсни, же? Добре, мерси. Обръсне и се много прави. А, майко. Така, дариха ни живот. О, зайче. О, кучето идва. О, фак. Качвай се така. Не. Телепортинг. Не бе. Направо я такова. Какво се прави? Какво да кажа за тази игра? Аз нямам думи. Игра съм преди като малко просто. Сега... Не знам. Кой ти е? Ко прави той нищо е? Не ми вземиш овцете. О, шит, кучето. Кой ти? Уи! А, по-бързо е. Да. А, тези двете я влизаме в театра. Готово. Няма ли влизам в театра или... А, влизам горе. Да, в театра овце. Вече си в добро настроение. Така.
Направо се измори. А, кой ти е? А, ти дете май си го спомни, нито като фане получат турмозитета. Да ти дере косата. А, отваря, вълната. Е, махай се, помя. Ха, и... Това е тя, не трябва да ми е киното. Там има това. Е, куче, стига сме гоем. Там има постер на мене. На някой в птиците. Така... Този клип не мисля да е много дълъг, най-много 6-7 минути, там колко стане. Много не мисля тази игра. Като малък ми беше забавно, защото бях хлапе. Сега обаче... изглежда странно, помаха се. Изглежда странно. Въобще, оп, кучето, кучето е точно тук. Това не може да са... Може да мръдне. Не може да мръдне, же. Стой. Стави, ние трябва да си... Не се обичаме. Още 4. Тази и у нас там дете до кучето. Ще видя как... ще... Таком си малко. Ох. Какво стана? Куби ще? Та фак лъз дешет. Роза ми напиши някой гадно описание пак. Ще скараме. Честно. Екзит. О, не, ти лайно. О, махай се, махай се, махай се. Не, има фаща, има фаща. Екзит, ето го. Yes. Айде още едно ниво. О, мам. Ай, какво прави ти тук? Не. А, така. Фу. Как ще ме покрай дядката? А, добре. Ма ключ? А, добре. О, ще ма фа... А, фана ма... Е, добре. А, има пусна, добре. Така би остава. О, шит. Ха, на сцената. Добре. Е, не мога да се кача. А, добре. Добре, кой ти е стотинка? Дай, какви... Звуци прави с някакви инструменти. Така ми се струва. Тук нагоре да има, има една, две. Те снимат порно филм. Има камера там, снимат. О, нет! Нет! Бре, кучето може да... Оп, събуди се. Ам оп! Добре, айде докато преди се върна кучето и ги таковам тя. Не! Кама, бай в лопата, че ли? А, така. Куче, махай се, не мога ни. Дай, още малко, още малко! Готово. Ей, дядка, ние ни закача, ние се обичаме. А, тези двете бяха долу при уни лапи, който е там. Ох. Дали? Ау! Плас, плас, плас. Не, не, чао, чао, чао. Не, ти у него последни просто... Просто трам, просто тази игра. Трябва да изтря. А, е, фана ли мама? Има значение, няма значение, пак успех. Фана мама, пак успех. Сега пак от коя страна съм? От тази мога да дойда. Какъв този? Нека да отида там. Добре, ме си ма фана. Не, че имаш начин да мина покрай тебе, ама... Нали?
А, абсурд. Оф. Да как мам мели. Не ме затвори го, а отвори... Оф. Да, надявам се да ви харесва този краткия клип, може 5-6 минути, обаче няма как просто повече да играя да сега. Освен ако можем... Малко странно, не искам да го казвам. Няма да го казвам. Защото после ще има фанат. За малестинг. Не! Дайте я за да оправим. И това ще е. Да, играй с меченцето, с тъпила. Даже гледай как го бие. Как го би? Та е някакъв бандит, хаха. Това е Рос овцата, ако искате да знаете. Просто... Не го ли познавате Рос овцата? Пфф, как не го знаете? Ама ле. Ако не го знаете Рос овцата, как... Къде сте били толкова време? Ага, да, добре. Давай, да. Ко? Дай ли ко направи? Рос овцата. Махи се. Сърво. Аз искам да се излегавя и да ме фана два пъти готово. Така. Ох. Убил ли ма? А не, дай ми живот, ма. А като умра просто и стръкли. Ето. Game over. А. Ха-ха. Добре. Да, надявам се ви харесва този клип. Ще се видим в следващия.